Скъпи гости, уважаеми дами и господа, Сдружение на жените на военнослужащите представя проект Парад на талантите. Той се реализира в рамките на Национална програма Родолюбие 2014-2016 с финансовата подкрепа на Министерство на отбраната и Изпълнителна агенция Военни клубове и Военно-почивно дело. Парад на талантите има за цел да търси широк диалог между българската армия и обществото, да формира трайни ценности сред младото поколение като любов към родината, чувство за патриотизъм и принадлежност към българският народ. С професионалното изпълнение на представителния духов оркестър на военно-въздушните сили даваме достойно начало на фестивалния ден в град Пловдив. Срещнете млади таланти, млади хора. Ами честе, ще след толкова време по проекта на Сдружението на жените военнослужащи отново се възражда традицията любителското творчество във военния клуб да намери място в залите на военните клубове по цялата страна. Горди сме, че участници от толкова клубове, от военен клуб Бургас, от военен клуб Карлово, от Смолян, нашите състави, които работят при нас, ще се изявят на сцената. Пожелаваме им успех и дано най-добрите победят. Каква е вашата роля тук на това събитие? Моята роля, разбрах, че съм председател на журито и ще оценяваме талантите. Какви таланти търсите вие като председател? Търсим музикални таланти, които се правят доста добре с музикалните инструменти. Аз лично от музикална гледна точка мога да ги оценя.
Сега, ако има други танци и хореографии, други таланти, се надявам и другите членове от джурито да разбират, но търси музикални таланти, пък може да излезе и някое бъдеще попълнение в нашия оркестър. Какво е за град като вашия да посрещне една подобна инициатива, да дойдат при вас на гости и млади таланти, да има такова оживление? Ами, организацията на жените военнослужащи в Българската армия за нашия град е добре, че се организира за първи път тук в града. Както се казва, ние ще бъдем пионерите. Понататък се надявам да го организирате в другите градове. И ако има някои таланти, които днес имат затруднение да присъстват, да се надяваме, че следващия път конкурс ще е в тяхния град и ще могат да се изявят. Бяхте песнички? Да. И кое е по-трудно, танците или песните? Песните. На теб? Ами, не ми беше трудно. Ами, обаче се справих. А кое беше по-лесно, да се пее или да се танцува? Ами, да се пее. И да се танцува. А ще ми разкажеш ли ти като малък талант сега от кога се занимаваш с пеене и танцуване? Ами, от години. Разкажи ми по-подробно, какво трябваше да правиш? Само да танцуваме, да пеем и да правим. Ама много бяхте добри! Ми така, защото ние сме най-добрите. Награда очаквате ли? Да! Каква? Голяма, много голяма. Днес героите ще бъдат хората, които ще вземат участие в този преглед. Позволете ми да поздравя и да благодаря на Сдружението на жените военнослужащи за това, че се заеха с нелеката задача да предоставят възможност на творческите колективи и състави от военните клубове и редовете на Българската армия от цялата страна да се изявят, да покажат своите умения и да защитят българщината. Вярвам, че всички ние носим България в сърцата си. Тази програма се реализира, това събитие се реализира и с помощта на национална програма Родолюбие, чиято основна цел е свързана с запазването на традициите и националната памет, завещани от предците ни, които ние съответно трябва да предадем на своите наследници, на идните поколения. Така че сега е ваш ред на всички участници да се качите на тази сцена. Позволете ми да пожелая успех на всички, и на малки, и на големи, защото творчеството е, което ни свързва,
което ни обединява и което ни прави силни. Отговарям за Централната армейска музикална школа, която се намира в Централния военен клуб и работи както за децата на военните служители и членовете на семействата на офицерите от българската армия, така и за широката общественост в града. Школата е с много големи традиции, над 60 години. В нея се обучават над 100 деца. Поне 30% от тях са деца на военнослужащи. Да уважим желанието и тази сърцатост на хората да се занимават с изкуство в тези времена, като си има предвид, че във военните клубове дейностите са доста затруднени по една или по друга причина. Най-важното нещо е, че те имат желание, имат ентусиазъм. В никакъв случай няма да поставя на първо място високопрофесионални изисквания. По-важен е духа, да, разбира се, духа и всички тези това желание за изява на хората, които трябва да бъдат насърчавани. Всичко това спомага за развитие както на офицерите и техните семейства, за разнообразяване на техния живот, така и за обогатяване на културата на техните деца, на техните интереси, откриването на нови светове в областта на изкуството. Националната програма Родолюбие, Сдружението на жените военнослужащи организира конкурси, три конкурса, един от който е Парада на талантите, на който сме домакини днес тук. Той се организира в 4 града на страната, Велико Търново, Пловдив, Варна и София за София окръг и гала концерт, който ще бъде през месец декември на талантите от цялата страна.